Здравейте, аз съм Катерина Костадинова, PR и контент маркетинг експерт в Softuni. Представяме ви Виктор Даков, който е един от лекторите в новата цялостна програма по софтуерно инженерство. Здравей, можеш ли ни разкажеш малко повече за професионалния си опит? Здравей. Да, занимавам се с програмиране от малък, вече 7-8 години. Ходих по състезания, като може би най-голямата награда, която съм печелил, е Джон Танасов. Печелил съм от Олимпиада по IT. Представил съм България чужбина два пъти в Брюксел. Когато бях на 17, в 11 клас започнах да работя, като съм работил в различни софтуерни компании. Може би най-голямата от тях беше Amazon, където живях в Единбург, в UK, и там работих за тях. Като самата работа в Amazon доста ми хареса, но това, което не ми хареса, беше живота в чужбина. И всъщност, преди да замина, винаги си казвах колко е хубаво на това място, на това място, в Единбург изключително, и защо в България не е така. Но когато отидох и поживях и видях как наистина е чужбина, разбрах колко много ми хареса в България, колко искам да остана тук, и вече нямам никакви идеи. Най-много за примерно 6 месеца някъде да отида. Доскоро работих за B365, където занимавах с функционално програмиране, с Erlang, ако някой е запознат. Препоръчвам го на всеки програмист да научи функционално програмиране. И в момента работя за Novo, където съм Software Development Engineer 3. Страхотно. Добре, може ли ни кажеш защо да изберем програмирането за своя кариерен път? Какви са основните ползи? Добре, защо да изберем програмирането? Всички знаем за кариерните ползи, съответно и финансови и така нататък, което в момента става доста популярно. И това сигурност е фактор, който всеки, който избира програмирането, го интересува и го има предвид, но ако това е единственият фактор, по-скоро ще ви е доста трудно да стигнете до нивото, което е нужно, за да започнете работа и да станете наистина добри. Трябва човек първо да има интерес към... Не е нужно да има интерес към програмирането, защото няма как да знаеш дали имаш интерес. Първо трябва, ако още ви е интересно това нещо, да пробвате. Ако пробвате и подпробване не става, просто да му отделите 2 часа. Ами, примерно един месец само това правите. И тогава може да видите дали наистина това нещо... Ако не ви запали първия месец, ако го правите супер много, може би няма да е за вас. Но ако тръгне да ви запалва, то вече тръгне само. При нас, като започнах, аз нямах идея това дали е за мен. Просто започнах и взех да го обичам, взех да го чувствам като изкуство. Както хората с рисуване и с песни могат да показват кои са, така аз можех с код да си започна тази дума, да си изразявам. Тоест, просто трябва да пробвате да разберете дали е за вас. Аз това, което е като предварително, което трябва да имате, не е математика, никаква математика. Грам математика не ви трябва, освен може би 5 клас. Това обаче, което ви трябва, да може математиката да ви се отдава, т.е. да имате логика, и ако математиката ви била нещо немагическо, някакво магическо чудовище, което още не сте можете да схванете, може би и с програмиране ще е така. Обаче, ако ви е било окей да го схващате и имате нужната математическа логика, ще ви е лесно и с програмирането. Страхотно. Добре, разкажи ни малко повече за технологията, която ще преподаваш в новата програма. Ами, точно в началото ще преподавам сега януари месец C-Sharp Fundamentals, което си е точно след C-Sharp Basics, където се учат цикли, масиви, най-базовите концепции. Вече се стъпва една идея, вече пак тези концепции утвърждават, но се влиза и малко напред. Масиви, матрици и така нататък. По-базовите неща са в Fundamentals, а оттам нататък аз в софтуни, примерно сега водихме мастер-клас, където, който, ако има такива инстанции в бъдеще, на всеки го препоръчвам, защото стана много добър курс и наистина, за който иска да задълбавя, може да задълбавя в него. Най-вероятно в бъдеще ще води други C-Sharp неща, може би ООП, това всичко, което е целият C-Sharp трак, най-вероятно ще имам досег с него. Също така и за JavaScript нещата имам опит и там също или замествам, или мога да хвана курс, ще видим как ще стане C-Sharp, но за сега само фундаментът. Страхотно. Добре, много ви благодаря за отделеното време, на теб също. Пожелавам успех на всички бъдещи програмисти.